Знаете ли, че около 20% от теглото на корена целина отива в кофата за боклук под формата на обелки? Тъй като ние сме привърженици на така нареченото Zero Waste готвене или безотпадъчно готвене, ще ви покажем как от тези обелки, които обикновено изхвърляте, може да приготвите пудра от целина, която да използвате за украса на супи и други ястия. Първата работа, разбира се, е да обелим корена целина. За целта използвам дълъг и гъвкав нож с тясно острие, но разбира се, във вашата кухня може да използвате какъвто инструмент имате, а пък когато целината е сравнително гладка и не прекалено груба, мога да използвам и най-обикновена белачка. Така обелената целина ще използваме на курса Kitchen Survivor, за да приготвим вкусна крем супа. А кората от целина, която току-що отделихме, първо ще измием със студена течаща вода. Около кората на целината със сигурност има песъчинки, пръст и други неща, които със сигурност не бихме искали да консумираме. Затова се постараваме добре да измием обелките, които току-що сме създали. Отцеждаме излишната вода, след което подреждаме измитите обелки от целина върху лист хартия за печене, който е поставен върху решетка. Причината е, че искаме да имаме циркулация на въздух от всякъде, а не листа хартия да е поставен върху подложка, чиния, тава или нещо друго, тъй като целината може да започне да мухлясва в основата си. Няколко дни по-късно, след като сме оставили целината на стайна температура, тя вече е изсъхнала и можем спокойно да я сложим в блендера, за да приготвим нашата пудра. Блендираме измитите и изсушени кори от целина на висока скорост, докато не се образува финна пудра. Ако нямате високоскоростен блендер, може да използвате най-обикновен домашен блендер или NutriBullet. Така приготвената пудра от целина може да използвате за декорации на всевъзможни ястия.